Искате ли да печелите криптовалута преди старта? Програмата за реферални награди на CoinDogsPut вече е официално тук. И това е вашият шанс да печелите CDS. Просто като каните други да се присъединят към движението. Когато кампанията стартира, ще можете да генерирате своя персонализиран реферален линк, като свържете своя Solana портфейл, Phantom или Soulflare. Споделете този линк с вашата общност, приятели или последователи. И всеки път, когато някой купи CDS чрез вашия линк, автоматично ще получавате токени. Нашата система ви възнаграждава на 3 нива на реферали. Ниво 1. Печелете 3% от всички, които поканите директно. Ниво 2. Печелете 2% от хората, които те поканят. Ниво 3. Печелете 1% от третото си ниво. Точно така. 3 нива пасивни награди, вградени в смарт договора. Без посредници, без документи, само чиста автоматизация в блокчейна. Всичко е кодирано директно в нашия смарт договор, напълно неизменяем и прозрачен. Всяко изплащане на рефералите става автоматично. Колкото повече купуват вашите реферали, толкова повече печелите. И системата проследява всичко без усилие. Щом кампанията стартира, свържете портфейла си, Phantom или Soulflare. Вземете уникалния си реферален линк. Започнете да споделяте, започнете да печелите. Без ограничения, без KYC. Само възможност, движена от общността. Това е вашият ранен шанс да печелите голямо преди старта и да помогнете за растежа на CoinDogsPut общността. Осигурете мрежата си сега и оставете вашите СДС да говорят вместо вас.